пряко включване Люлин, Склад, Силвър, Наси, група Фантазия на 4 август. Очаквайте ни в Пазарджик. Нашия брат Чочи прави сватба на Сила и Ваджи. Заповядайте, забавляваме. Групата на народа, дами и господа, заповядайте. Forever, Чочката, нашия брат Корлеонето ви кани да заповядате в Пазарджик на най-готината сватба на Сила и Ваджи. До скоро! Ваджи и Сала с скъпоценното богатство на моят брат Чочи, на които ще прави най-прекрасното празненство на 4 август в град Пазарджик. Заповядайте всички да си направим страхотен купон за моят приятел Чочи. Цял живот ще те обичам, Сала. Цял живот за теб ще се раздавам. Здравейте, скъпи приятели! От името на Чочи, Дон Корлеоне кани всички близки, приятели и познати на увеселението на неговите деца Сила и Ваджип. А датата е 4 август тази година в град Пазарджик. А за вашето добро настроение ще се погрижат Оркестър Фантазия, Silver Beat, Monkey, DJ Оскар, Крум от Азис Груп, Румен Борилов, още куп изненади и аз, моя милост, Томас Пумата, ще бъда там. Очакваме всички близки и познати на Дон Корлеоне. Чочи, 4 август, град Пазарджик. Поздрави от мене. Здравейте, приятели на доброто настроение, аз съм DJ Оскар, а Чочи, моя голям брат, ви кани на 4 август в град Пазарджик на най-якото събитие на дъщеря си с група Фантазия и още много други изненади. И аз ще бъда там, за да ви забавляваме. Очакваме ви, Чочи ви кани. Здравейте на всички, аз съм Мънки и правя този клип, за да поканя всички вас на 4 август 24-та, мястото е Пазарджик. Нашия брат кани всички близки приятели и роднини да заповядат на тържеството, годежа, прекрасното тържество на Сала и Ваджип. Заповядайте. За вашето настроение, щом правя клипа, ще съм аз там, Мънки. Приятно ви е. И невероятните групата на народа, Fantasy Band, Румен Борилов, DJ Оскар и още много изненади. Заповядайте. 4 август 24-та, Пазарджик, на нашия брат Чочи. Очакваме ви. Здравейте, скъпи приятели! От името на Чочи кани всички свои приятели, близки, познати на увеселението на неговите прекрасни деца Сала и Ваджип в Пазарджик 4/08 месец. Оркестър Фантазия, Румен Борилов, Мънки, много музикални изненади, също и аз. Очакваме всички приятели. Kelboriye teri gazam, düşmanne paylarasam, amaro çoçile girda, selo Pazarcık tane